Над 10 години вече Русе е изоставен без нито една градска туалетна и едва ли някой се е замислял докъде е довел този факт. Попитахме русенци, знаят ли къде има обществени WC-та в града, известен още като Малката Виена, но явно фраза останала само на думи. В центъра имаше пред съвета, вчера бе разда, но преди 30 години приблизително, ако не греша. А сега? Знаете ли къде има в града? Града никъде няма, ако не греша. Там в... до... имаше обаче на Цандова ги се боряха съда, както и на ъгъла, Тавсо. И там ги няма. И там ги няма. Знам, че имаш там един период, обаче там и няма. Имаш къща, се боряха ги, имаш там туалетни, сега и там няма туалетни. Новото МВР, където е, там имаше градски туалетни. Тук до Бордо на ъгъла, в алеята на Цар Освободител, срещу Бордо на среща. То сега е такова, сега е заведение. И то пише, изрично пише за заведението. Туалетната е за заведението. Никъде, в центъра имаше една, надолу като тръгне към Дунава, къде беше то там в ляво. Първата, втората сграда, те я събориха и направиха жилищен блок. А би трябвало да има туалетни и в центъра, и едно време имаше горе на това, родилото. И на Пантеона имаше, на кръстовището. Да. Сега не знам къде има и къде няма. А не би трябвало да няма. Тук има туалетна, трябва с стотинки да влезеш. Да, да влезеш, тук трябва стотинки да отидеш до туалетна. А тук надолу изобщо няма никъде туалетна. Освен, че през последното десетилетие общинските управи оставиха Русе без места за облегчаване на нормални физически нужди, някои от бившите туалетни се превърнаха в заведения, а русенци не спира да се възмущават, че се налага хората да плащат за ползването им в барчетата или пък се принуждава да се крият за дървета и храсти. Тук голямата градина, толкова пейки, сложили 1000 пейки, 170 пейки има, няма туалетна. По-възрастни, които не издържат, се крият зад храстите. Много, много неприятна гледка, неприятна работа. Да, сега съхранят върху тях. А знаете ли в града на други места дали са останали градски туалетни? До паметника Руша мисля, че имаше и зад бившото Балкан. Вече и там няма, но и то едно от двете места. Не се сещам. Решение на този проблем всъщност може да има. Стига да има кой да поеме инициативата в града да започне да се върши работа в услуга на гражданите. Защо когато направят нещо, както сега градината направиха долу, защо не сложат поне химически да има? За крайно нуждаещи деца, вика да отиде да се облегчи човека. Освен, че в града липсва туалетни, в такива започнаха да се превръщат някои от подлезите в Русе. Типичен пример за това са съоръженията на Цар Освободител до Земеделския колеж и подлезът на улица Борисова. Не, че липсата на градски туалетни оправдава изглеждащите така подлези, но за съжаление това е реалността.